Нали те? Не. Дора покажеш. Спри малко. Снимай. Значи те хващаш широко, колкото можеш. Ръцете далече от тялото. Защото иначе те като са подпрени, те няма смисъл. Ръцете далече от тялото и си правиш по 25-30. Слънчево затъмнение, музиката пада. Тъй като си прибереш ръцете е по-лесно. Те отстрани хубаво разтваряш. Давай, давай, давай! А така колко ще направиш? Много. Но колко много? Айде направи ги. Колко им времето? И че той е 25-та. Да, взема и аз такова. Разправя всяка сутрин с него. Колко си мога? Ги бъде. Просто продължава, пътя далече, пак става.